Аз дойде назад и за Марин Петков, и за Борислав Цонев. Все пак Цонев овладя. Галчев, ново центриране! Това е момента на Левски, 1-0. Ето, че 10 минути преди края на двубоя Билал Бари осъществява пробива, който сините очакваха толкова. Центриране към наказателното поле на Светослав Вуцов доведе до желания резултат от гледна точка на сините. И пак тук някъде на преден план излиза въпроса какво всъщност правеше отбраната на Славия, оставяйки Билал Бари абсолютно непокрит. Андрея Христов и Венцислав Керчев в случая просто изгледаха отблизо това, което Билал Бари направи. Няма как да разчиташ, че неколкократно ще оставяш подобни разстояния пред централния нападател на съперника и той няма да се разпише. Да, Светослав Вуцов до тук правеше каквото може. Тук вече, разбира се, просто капитулира и нямаше какво друго да стори. Трудно Билал Бари от тази позиция можеше да сбърка. Асистенцията е за Радослав Цонев. Тя, разбира се, е също толкова ключова, колкото самото попадение. А Левски е близо до това да запише победа срещу един от най-неудобните си съперници през последните години.